Вече сме на летището в Варшава. Всичко е с полски пари. Всичко ти ли си ми привеждаш, а? Как се чувствате? Има много хора на летището. Ами, летището на Варшава не бих казала, че е много удобно, защото няма дори едно място, където човек може да се облегчи, забавайки си една цигара след тежкия полет, в който ни оставиха и гладни, и жадни, и накрая просто вече... Имаше голяма турбуленция да излитваме. Тя беше много неприятна и прекрасна. Това е началото на нашия 5-месечен трип. We will deal with it. Пред поредната драма, как да се опатим на майка? Вече сме на летището в Копенхаген. Ако има служебен телефон в него, евентуално ще се обадите или пък ако няма нещо, някакво. Това е нашия гид. Това са майка. Това Айде, Тоня, да те видиме, мистър Муско. Как се носи багажа? О, колко е трудно! И тежи! Усещаме вече скандинавския полог. Малко е хладничко. Ще се справим. В момента сме направили на първата си вечеря. Тя ще стане уникална, с пюре, с чубрика, вътре. С сол, с олио, с някаква суха супа, която да я знаем как е да видиш странно, но все пак пюрето е толкова... Някой ако може да разгадае... Ей, пюрето! Може да пръскай! Дърпай го! Дърпай го! Тони гони из цялата стая! Някой ако може да разгадае това, какво от твое, ще е много добре. Дали ще ми напръска обектива? Не. Чакайте, че се фанах за слута от страх, как пръскаше само. Ето, това е супата, която не знаем от какво е. Ето, не знаем от какво е. Аспержи. Чакайте да си почистим, защото после ще бъде много неприятно да се съхне. Това е Тоня, която се мъчеше да го бърка от един метър. И този вилица. Нашата първа вечер. Много беше приятно. Няма да ви правим всеки ден репортаж. Днес ще бъде прекалено дълъг, но мисля, че мога да се конкурираме с Лути вече. Да. Е, добре, аз нямам заслуга, но то не може да я пратим. О, looks nice. Рецептата е варите пастата. Запържвате царевица от консерва с броколи и други зеленчуци от пликче полуфабрикатни и после плюсвате отгоре един чиз сендвич. Така ли се казва? Не. Една, но че не знаете ги тези сленката. Сега ще излезнем навънка на тераската да си го ядеме, въпреки че е студено. С винце, с бира, направо спретнахме си малко частно парти! Това е по случай рождения ден на Тоня. Вчера не успяхме много празнуваме, но днес ще се омажеме. Слагаме с тениската от MTM. Господи, каква кочина! А Тоня дори си е легнала преди мене. Защо се завиваш през глава? Ще гледаме един филм с Бритни Спирс. Сега я прави Pictures in Pictures in Our. О! Thank you.
Present Pictures. И те са градени. Но. Бритни Спирс. Аз си